Скъпи брати и сестри, нека да започнем нашето вечерно богослужение с песен 501. В този момент аз пея за теб. Песен 501. Поставих царя си на Сион, святия мой хълм. Аз ще изявя постановлението. Господ ми каза: ти си мой син, аз днес ти родих. Поискай от мен и аз ще ти дам народите за твое наследство и земните краища за твое притежание. Ще ги съкрушиш с желязната яга, ще ги съкрушиш като гранчарски съд. Сега прочее, вразумете се, о царе, научете се, земни съдии, слугувайте на Господа със страх и радвайте се с трепет, целувайте избранника, та да не погинете в пътя. Блажени са всички, които се надяват на Него. Амин. Виждам, че пастир Алексиев влиза в салона. Ще го помоля да ни води в молитва. Ще изпеем още една песен, след това ще помоля пастир Алексиев, ако иска да предаде поздрави от там, откъдето идва. Нека да бъде песен 24-та. Боже наш,
Теб величаем. Цар Навуходоносор направи златен образ 60 лакти висок и 6 лакти широк и го поставя на полето Дура във Вавилонската област. Тогава цар Навуходоносор прати да съберат сатрапите, наместниците, областните управители, съдиите, ковчежниците, съветниците, законоведците и всички началници на областите да дойдат на посвещението на образа, който цар Навуходоносор беше поставил.
Седрах, Мисах и Авденаго отговориха на царя: Навуходоносоре, на нас не ни трябва да ти отговаряме за това. Ако е така, нашия Бог, на когото ние служим, може да ни отърве от пламтящата огнена пещ и от твоите ръце, царю, ще ни избави. Но ако пък не, пак да знаеш, царю, че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си поставил, няма да се кланяме. Тогава Навуходоносор се изпълни с ярост и изгледът на лицето му се измени против Седрах, Мисах и Авденаго. И като проговори, заповяда да нагрещат пещта 7 пъти повече, отколкото обикновено се нагрещяваше. А тези трима мъже, Седрах, Мисах и Авденаго, паднаха вързани сред пламтящата огнена пещ. Тогава цар Навуходоносор, ужасен, стана бързо и продума на съветниците си: Не хвърлихме ли сред огъня трима вързани мъже? Те отговориха на царя: Вярно е, царю. Той каза: Ето виждам четирима развързани мъже, които ходят сред огъня, без да са засегнати от пламъците, и по изгледа си четвъртия прилича на син на боговете. Тогава Навуходоносор се приближи до вратата на пламтящата огнена пещ и проговори: Седрах, Мисах и Авденаго, слуги на Всевишния Бог, излезте и елате тук. Тогава Седрах, Мисах и Авденаго излязоха и сред огъня. И като събраха сатрапите, наместниците, областните управители и царските съветници, видяха, че огънят не беше оказал въздействие върху телата на тези мъже. Косъм от главата им не беше изгорял и дрехите им не бяха се изменили, нито даже миризма от огън беше преминала върху тях. Навуходоносор каза: Благословен да бъде Бог Седрахов, Мисахов и Авденагов, който изпрати ангела си и избави слугите си, които като уповаха на него, не послушаха думата на царя, а предадоха телата си, за да не служат, нито да се поклонят на друг Бог, освен на своя Бог. Затова издавам указ, всеки човек, от който да е било народ, племе и език, който би казал зло против Бога на Седрах, Мисах и Авденаго, да бъде посечен и къщата му да бъде превърната в гонище, защото няма друг Бог, който може да избавя така. Тогава царят повиши Седрах, Мисах и Авденаго в Вавилонската област. Амин. Бог да благослови Словото си. И нека наистина, Святи Господи, това известие, това събитие, това свидетелство ни помогне и ние да укрепим вярата си и да помним, че ти си винаги с нас. Помогни ни и сега в тези разсъждения. Благослови заради името си. Амин. Нека да изпеем и една песен, която е свързана с този текст. Песен 567.
Анания, Азария и Мисаил, наречени още Седрах, Мисах и Авденаго. Това са герои на вярата, с които се запознават и децата в неделното училище, или пък, ако са в християнски домове, имат родители, които им разказват тази история. Има един много хубав спиричуал, посветен на тяхната необикновена история, който аз поне съм слушал, вероятно и вие, в изпълнение на този хубав квартет Golden Gate. Добре е децата да познават тази история, защото тя може да им се запечата в съзнанието и да ги подготви още в ранните им години за трудностите, които един вярващ неизбежно се сблъсква, но с Божия помощ може да преодолее. Прекрасен пример на рисковете за Божиите деца в света, в който живее. Рисковете за Божиите деца в свят на идолопоклонство. Нека напомним накратко как се стига до този епизод от историята на Божия народ. Цар Навуходоносор превзема столицата на юдейското царство Ерусалим. Няколко пъти, но това е един от, това е може би първият път. Пленява цар Йоаким, заграбва най-ценните вещи от храма, но все още запазва правото на юдеите да имат свое автономно управление, като поставя на трона царския син Йоахин. Много скоро Йоахин е отведен като баща си в Вавилон, а на него място е поставен чичо му, цар Седекия. Но след 11 години Седекия ще повдигне бунт срещу Навуходоносор, Ерусалим е отново превзет и този път окончателно опустошен, включително и с разрушаването до основи на храм. В този период са избити стотици и хиляди юдеи, но все пак Навуходоносор притежава държавническа мъдрост и отвежда в столицата такива младежи, в които открива потенциал като интелектуален човешки ресурс. Бих казал, Навуходоносор е по-мъдър от турските султани, които са отвеждали от нашите земи силни младежи да ги правят елитни воини и еничери. Той е залагал повече на интелектуалният потенциал. Знаел, че силата на духа и на ума е нещо по-силно от силата на мускулите. И така, както знаем, в онази група на отведени в Вавилон млади образовани юдеи попадат Данаил, Анания, Мисаил и Азария. Това са техните еврейски имена, но прекръстени в Вавилон като Валтасасар, Седрах, Мисах и Авденаго. Те веднага попадат в една съвсем нова обстановка. Към тях се отнасят като към членовете на младата вавилонска аристокрация, осигуряват им пълен комфорт, изрядна храна от дворцовата кухня и най-важното, записват ги като студенти в това, което можем да наречем Вавилонският университет или Висша халдейска школа. Това включва, както е отбелязано в текста, образование по учението и езика на халдейците. Тоест литература, философия и халдейска религия. Знае се, че това включва и получаване на знания по астрономия, вероятно и астрология, което е, знаете, не точно астрономия, астрономия свързана с учение за влиянието на звездите върху човешката съдба. Приложна математика, геометрия и медицина. Това можем да предположим, включва
и време за приятно прекарване на тези младежи. Време за забавление. Къде са рисковете от това? Това със сигурност води до рискове както от морално падение, така и от развиване на интелектуално жестокосърдечие, интелектуална надменност. Да си мислиш за нещо много по-различно от простолюбието. Но най-големият риск за тези младежи е промиването на мозъците им с една рафинирана религиозна философия, която се преподава от духовни учители, вещи в халдейската философия и религия. Ако това се случи, те ще загубят вярата си в единния невидим Бог на Израел. Ще възприемат езическото схващане, че е добре човек да презастрахова живота си, като дава култ и поклонение на повече божества, на повече идоли, които са олицетворение, икони, можем да ги наречем, на различните природни и космически сили. Мисля, че халдейските учени и учители, професори, ако мога да ги нареча, не са били толкова глупави да мислят, че една каменна или метална статуя може да ги защити или да им осигури благополучие. Но изглежда, че те са вярвали, че в тези каменни и метални образи, след съответни ритуали и жертвоприношения, се концентрира някаква енергия, която представлява нещо като прозорец, чрез който могат да се свържат с божествата, с космическите сили, които управляват света и да ги умилостивят. Искам да направя една малка забележка. В нещо време православни и католически богослови ни убеждават, че това няма нищо общо с почитането на иконите и статуите на светци. Но това, което мисля, че наблюдаваме по църквите, че мисленето на голяма част от нашите съвременици не се е променило в сравнение с това на древните езичници. И това ясно проличава, когато говоря за положителни енергии и от практиката на владици и свещеници да привличат поклонници с така наречените чудотворни икони. Самите икони стават чудотворни. И чудотворни мощи на светци. Измамата винаги се промъква най-успешно, скрита зад привидно богоугодни действия. Изкушенията и рисковете не са малки за младежите от Божия народ. Изкушенията и рисковете се редуват едно след друго. Наред с изпитите по образованието, което те получават, за тях настъпва периодично дни на изпитване на вярата. Изпитни дни за Божиите деца. Тези изпити и изпитания настъпват, когато те трябва да разпознаят и отличават, да отличат някои полезни знания от специалното си обучение, от внушение, че моралът е нещо относително, че всички религии водят към истината и следователно те не са задължени да отстояват непременно своята религия. А още повече, че техният Бог изглежда победен и по-слаб от божествата на Вавилон, щом Ерусалим е завладян и щом те се намират в такова положение на плен. Тогава защо да не участват в приемането на храна, която е посветено на въпросните идоли? И защо да не се покланят на образи, икони, които олицетворяват божествената власт на Навуходоносор, например? Нали всяка власт е от Бога и сам Бог е наредил така, че Израел да бъде наказан чрез ръката на Навуходоносор? Както виждаме, не е лесно винаги да решим кое е правилно и кое е подвеждане с лъжливи съждения и склоняване към грях.
Тези младежи са подложени на двоен изпит. Единият е от богословско естество, другият от практично. Или морално. Единият е, кое от двете Божии постановления е безусловно и кое под условие? Защото пленниците са чули думите на пророк Еремия, който е все още в Ерусалим по това време, да казва, така казва Господ на силите, Израилев Бог, дадох всички тези земи в ръката на слугата си Навуходоносор, Вавилонският цар, и всички народи ще слугуват на него. Онзи народ, който подложи врата си под хомота на Вавилонският цар и му слугува, него ще оставя да пребивава в земята си. Книгата на пророк Еремия, 27 глава, в 6 и 11 стих. Дали тези думи са безусловни или думите на закона, който казва не си прави кумир или каквото е да е изображение на нещо, което е на небето горе, на земята долу или във водата, под земята, да не им се кланяш, нито да им служиш. Книгата Изход, 20 глава, 4 и 5 стих. Кое от двата случая е с условие и кое е без условие? При всички случаи трябва да се изпълни. Бог дава мъдрост на Анания, Мисаил и Азария да схванат, че решението на Навуходоносор да издигне една почти 30 метрова статуя за своя слава е в разрез с това, което казва закона. Те разбират, че това е предмет на изпит на тяхната способност да разпознават от условните, от безусловните заповеди на Бога. И те правилно разбират, че в онзи момент, когато трябва да се подчиняват на властта на Навуходоносор, по принцип, именно по тази заповед, не трябва да му се подчинят. Решението на Вавилонския цар е изпит на тяхната верност към Божия безусловен завет с Израел. А това води до съвсем практични, в кавички, последствия. Тяхната верност към Израилевия Бог ще се сблъска с реална опасност да бъдат хвърлени по заповед на същия Навуходоносор в огнена пещ. Как да постъпят? Трябва ли да се излагат на такъв голям риск в името на някакви принципи и на някаква вяра? Вече казахме, че те вече са подложени на една интелектуална и духовна обработка, в която може да се мисли, че в край на краищата моралът е нещо условно, че всички религии водят към Бога и че не е толкова необходимо да рискуват живота си заради един Бог, който ги е изглежда изоставил, щом са пленени в Вавилон. Решението на Вавилонския цар е изпит на тяхната верност към Божия безусловен завет с Израел. Как да постъпят? Трябва ли да приемем, както тези младежи, че заради вярата си струва да умреш? Вие знаете, че и в нашата история е имало мъже и жени във времето на османското владичество, които може би не са били толкова духовно образовани като нас, но са знаели, че да предадеш вярата си, името на Господ Исус Христос е да се едно да убиеш себе си, така че те са били готови да им отсечат главите при всички случаи. Не всеки има такава смелост. В библейската история, в историята на църквата има примери на мъченици на вярата,
имаме примери на отстъпници. Разбира се, имаме преди всичко примера на Господ Исус, който доброволно прие огненото изпитание на кръсната смърт. И Библията има този пример, който показва, че Бог може да допусне вярващият да премине, да влезе в огнена пещ. Но може и да го избави оттам. Ако се разровим в паметта си, може би ще открием, че и в нашия живот е имало събития, в които Бог не е избавил от подобни огнени изпитания. Защото Словото е записано, че Той е навсякъде с верните си до края на света. И особено когато преминаваме през изпитания като огнена пещ. Господ Исус казва на учениците си: ето аз съм с вас до края на света. От конкретния пример може с увереност да кажем: Христос е там, където и когато преминаваме през огнена пещ. Христос е бил там, когато тримата младежи са хвърлени заради вярата си в огнената пещ. Въз основа на какво можем да твърдим това? Самият цар Навуходоносор, който наблюдава екзекуцията на тези непокорни младежи, изведнъж установява със страх и трепет: не хвърлихме ли сред огъня трима вързани мъже? Ето виждам четирима развързани мъже, които ходят сред огъня, и по изгледа си четвъртият прилича на син на боговете. Естествено, юдейската традиция тълкува този случай като намесата на ангел-хранител или ангел-господен, каквито случаи са описани на други места в старозаветната история на Божия народ. Богословите ги наричат теофании, теофания. Видима изява на Бога в подобие на човек преди реалното въплъщение на Божия син на Рождество Христово, като син човешки. Но ние, християните, сме склонни, повече склонни да приемем, че още в старозаветната епоха не само пророците са говорили за идващия Месия, но Господ е избирал важни моменти, в които е изявявал себе си с образ, видим образ, образ на човешки син, като преобраз на Исус Христос, с явления, достъпни за човешките очи и уши. Интересното тук е, че Бог в лицето на идващия Христос се изявява не само на избрани пророци или израелеви вождове, но и на чуждия езически владетел. А най-важното за самите младежи, че Божият син стои пред тях в пламъците на огненото изпитание и със своята превъзходна мощ предпазва своите верни от каквато и да е вреда. Как ли са се почувствали Седрах, Мисах и Авденаго в този момент? Нямаме следа от текста, от някакъв коментар по този въпрос. Може да предположим, че те са онемели от изумление, че в този огън, който е убил тези, които са ги хвърли вътре, не ги поврежда. Че те са живи. И да виждат още един между тях с вида на Божия син. При две видения на ангел Господен, описани по-нататък в книгата на пророк Даниил, пророкът казва, че духът му се е наскърбил дълбоко в тялото или че енергията му се обърнала в тлеене. В Даниил 7 глава и в Даниил 10 глава. Няма съмнение, че това са напълно реални духовни опитности.
а не само някакви видения. Но тук очевидно става въпрос за Божие присъствие с необикновен, особен, свръхестествен характер и то достъпен за сетивата на всички присъстващи. Има ли в живота ни подобни опитности? Със сигурност не точно такива, но все пак повечето от нас са преминали или сега преминават през огнени изпитания. Преминаването през такива изпитания не означава приятна разходка. Напротив, става въпрос за смърт на близки хора, тежки заболявания, наши или на наши близки, сополуки, семейни кризи, безработица, безпаричие, сблъсък с човешка омраза, с насилие или просто с изтощителна самота. Първото впечатление в такива моменти е, че Бог ни е изоставил. Чувстваме се излъгани. Това ли е Бог, на когото уповавахме? Но ако е така, не е ли по-реалистично да се приберем в себе си, да угасим духовния си ентусиазъм, да оставим Бог да си гледа неговите работи, ние да си гледаме нашите? В такъв случай, вероятно, няма да виждам смисъл да търся Бога и да чакам помощ от Него. Той може би съществува, но вече чакам дълго време определени неща, за които се надявам, а не те не се случват. Тогава дано Бог да ни даде сили и тогава. Да ни даде тогава в изпитите от вида на огнената пещ да открием близостта на Бога най-осъзнателно и най-убедително. Говори от личен опит. В такива моменти и периоди на огнени изпитания, духовните сетива на вярващият стават много по-чувствителни. Духовният поглед на вярващия се пречиства, прояснява, освобождава се от много разсейващи други неща в погледа му. Отпадат други зависимости, които го отклоняват от най-същественото в живота му. И в такива моменти ние заставаме лице в лице срещу Бога и откриваме своята самоличност в образа на Христа. По подобие на Христос. Откриваме дълбоката потребност от взаимоотношение на единство с Христовата личност, като превъзходен начин на съществуване, като превъзходен начин за запазване на нашата самоличност. Христос бавно, но неотклонно се изобразява в нас. И това е процес на духовно изграждане, което Христовата благодат осъществява духа ни чрез Святия Дух, защото такава е Неговата воля. Христос е винаги с нас. Но ние виждаме по-ясно там и тогава Неговото присъствие, когато преминаваме през огнена пещ. Има ли и друга причина, заради която Бог ни превежда през изпитанията на огнена пещ? Устояването в огнена пещ с Христос служи за прослава на истинния Бог. Ако сме приели, че Исус е не само наш Спасител, но и Господ, Господар на живота ни, трябва да знаем, че Той може да допусне да влезе в огнена пещ. Но ще опази при всички случаи най-ценното в нас, нашата самоличност, това, което Той е изкупил и за което за нищо на света няма да предаде и да загуби. Защото го е изкупил с кръвта си. Нашето новородено естество.
И той няма за нищо на света да остави това да загине. А освен това, примерът, който ни оставят тримата младежи, Сетрах, Мисах и Авденаго, показват как тяхното изпитание довежда до прослава на Божието име. Цар Навуходоносор се разкаива за това, което ми е причинил. Дали това може да се нарече истинско покаяние, е трудно да се каже. Но очевидно Бог работи с него по особен начин. И може би заради това, че някъде е казал, не чухме това, прочетахме го, че все пак той гледа на Навуходоносор, макар и като на един езичник, макар като на един жесток владетел, като на свой слуга. Това са неща в Божията воля, които ние не можем да оспорваме, нито можем да, може би и да разберем. Очевидно Бог работи с този Навуходоносор. И след като извежда младежите от огъня, Навуходоносор прави тържествено изявление, което може да се нарече изповед на вяра. Благословен да бъде Бог Сетрахов, Мисахов и Авденагов, който изпрати ангела си, които уповаха на него, не послушаха думите на царя, а предадоха телата си, за да не послужат нито да се поклонят на друг Бог, освен на своя Бог. И след това той издава указ, с който се отдава слава на Израилевия Бог в цялата Вавилонска империя и се поставя под страх от смъртно наказание всяка хула срещу него, защото няма друг Бог, който може да избави така, се пише в указа. А самите младежи са издигнати в по-висок ранг на служители на империята. И когато Навуходоносор отново наделява щеславието и гордостта, Бог отново го смирява, отново работи с него, бих казал, като го довежда до тежко психично заболяване, с което рискува да загуби цялата си власт, но по чудо, Бог отново възстановява здравето му и верността на поданиците му. И отново Навуходоносор издава втори указ, с още по-силно и съдържателно свидетелство за Бога. И това е описано в следващата четвърта глава. И с тези укази, макар да не се забраняват другите богове и религии, царят легитимира и поставя на превъзходна степен вярата в Израилевия Бог. Навуходоносор прави нещо подобно, което в четвърти век след Рождество Христово прави император Константин Велики, с известния Милански едикт от 313 година. Тогава след векове на преследвания, вярата в Исус Христос се издига на най-висока почет в цялата империя, в цялата Римска империя. Но ако се върнем още малко във времето на Даниил, на Сетрах, Мисах и Авденаго, можем с голяма увереност да кажем, че тяхната служба по най-високи постове в държавната власт, твърдото устояване на вяра и чудните примери за опазване на живота им при смъртни опасности оставят силни и трайни следи в духовната памет на източните народи. И можем смело да кажем, че доказателство за това е поклонението на мъдреците от изток, дошли да се поклонят на бебето Исус на Рождество Христово. Дано и ние да можем с нашия живот да оставим макар, може би в по-скромни мащаби, подобни следи в света, в който живеем за слава на нашия Бог и Господ Исус Христос. Амин. Господи, благодарим Ти за този пример, който ни насърчаваш да стоим, да уповаваме на Тебе, дори в тежки моменти. Молим Те, не ни оставяй, помагай ни заради името Си. Амин.
сестра Светлана, която с тази мелодия ни припомни една от хубавите песни, свързани с разлика на Рождество Христово. 6 месеца, за да види своите деца, ако мога така да кажа. Син, снаха и внучка в Щатите. Господ да бъде с тебе и с Емануил и с всички, с които ти ще срещнеш там. Носи нашите поздрави. Редовните богослужения от тук нататък до края на годината са малко в... Има някои неща, които трябва да запомним. Следващата неделя е 24 декември, или както наричаме този ден, бъдни вечер. Сутринта, сутрешното богослужение ще бъде както обичайно, от 10 часа. Но следобедното богослужение няма да е от 6, а от 5. Други години е било от 4, но сега ще го направим от 5. С очакваната програма, с кратко слово и очакваната програма на децата от неделното училище. На другия ден, на Рождество Христово, ще имаме богослужение, но не от 10, а от 11 часа. Събранието на... Момент, моля. Сега ще кажа, моля ти се. Сега в сряда сестрите ще имат събиране, което обаче няма да е от 4:30, а от 4 часа, за да имат малко повече време. На 31 декември Мариана и всички останали ще имаме сутрешно богослужение, както винаги, от 10 часа с Господна трапеза, но няма да има вечерно богослужение. В неделя на 31 декември. Добре, така. Сега утре Духовния съвет и настоятелството имат заседание. Има, в книжарниците има духовна манна за, вече за първото тримесечие на 2018 година и други някои органайзери, нови заглавия на свързани с честването на реформацията и други. И сега нека да завършим с песен 102, с която вече да се настроим за идващият празник на Рождество. Елате, о верни, с велика радост, елате да идем там в Витлеем, слава родени и младенец да видим, елате при Исуса да се поклоним. 102 песен. Thank you.
на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Святия Дух да бъде със всички нас, с домовете ни, децата ни, църквата ни и Христовата църква по целия свят. Амин.